Така, нека да разясня малко от това викане, дето навикат за антични македонци. Горе от всички да са наясно, от половината сме членове на антични македонци. И сега това викане ще го правят и това подписване, клюкнал, седнал, прав, 10 подписи. Те имат друга цел сега. Преди говорих с Красимир Кънев. Това дело, което е заведено, нас навикат като свидетели. Всички. И искат да направят така, че някой от нас да се откаже от подписа си. Да няма до... Все едно друго е подписал него. Все едно, че е нямало учредително събрание и са фалшифицирали документите. И да наизтрият не заради устава, не защото сме антични македонци, а заради това, че има подправени документи. Демек няма за какво да се закача, сега иска Сега, това им е целта и за това нещо, ако докажат, че някой подписа му не е неговия, като как натискат някой да се откаже, искат да издират кой го е подписал и за това нещо следва 2 години затвор. И затова сега цялата им цел е такава на тях. Сега аз искам да кажа на всички деца били, когато правихме учредяването при комата, това беше след 4 февруари, когато полагахме тя на паметник и отидахме там. Само аз носих тогава един тефтер и на този моят тефтер всички собственоръчно се написаха 3 имена и се подписаха. 22 човека, от които 22-я се отказа и не сме го включили, а 21 сме членовете на антични македонци. Сега този списък аз го пазя. Всеки собственоръчно как се е написал 3 имена и подписа. Така че ако сега някой се отметне, ние с този списък много лесно може да докажем, че ти ли си го писал или не. Само пише 3 имена, само си пише имена, той ще пише 3 имена. Не е само да се е ставил подписа, но той си е написал и 3 имена с него, почерк с всичко. Така че другия начин, който Кънев, който казва, ако някой се изметне, тия се мъчат от нас някой да го оплашат, да пробият, да се откаже. Ако някой се изметне, ние можем да заведеме дело, като всички ние останалите да сме свидетели, че той точно в този момент той е бил там, когато става учредяване. Само, че как ще стане сега, дали няма направят някаква фалшификация, да го направят при закрити врати тяхни да мини като дело и отведнъж да кажат, че край вие сте изличани и да изпуснем срокове едно от друго. И това го правят за това сдружение за Болград. Също се го направят. И зато и сега всеки от нас, който е бил, трябва да се държи точно, че подписа е негов. Ако някой е направил някаква грешка, да иде там полицията, какво ще прави да се каже, че подписа е негов, защото това им е целта. И да не се наложи после да изкарваме листа тефтера, в който той не може да мърда, защото там са подписал. Ако презниме Ваня, да имаш и подимливо. И аз съм сложил на различни места да се пазим.